Тук може да се направи добра... Какво викаш? Тук има добър декор за порнофилм. Ти си го направил. Къде го видяха за порно чак? Много добре почва. Свещи, лампи, С атмосферка. Защо не работихме в порно бизнеса? Нормално да изкарваме някакви нормални кинти, само се мъчиш. И ти и аз. Не сме се монтирали правилно. Ти ме води на вечеря преди няколко дни. Да бе, днес ти да ме водиш, защото ще ти дойда на гости. Да, и бях с дънки, маратонки и дълъг половер. И ти ми каза, ма на една снимка във Фейсбук с токчетата и на стълбата и в клипа където си. Ето това е абсолютно същото. Екипче заради теб е сложено. Иначе съм Санцо. Диванче, мъж и жена си приказват, ако греша, това е началото на всеки добър порнофилм. Всичко започва на диванче. Да. Аз много мръзна диванчета, между другото. Верно ли? Искаш да се преместим на масата? Сега да правиш цялото тази разтнение. Може. Масата е толкова по-удобно място. Айде на масата. Айде на масата. Сега ще го спра и ще го светнеме някак си там. Сега ти нещо, какво си намислила, не знам. За книгите ли? Не знам за книгите. Не, те винаги стоят тук, а иначе съм си, това нещо съм си намерила днеска. Да. Търсих едно стихотворение, дето го посвети на Милето. Аз не знам къде. Знам, де. Аз го бях писала на пост в Фейсбук и днеска съм преровила всичко, за да го намеря. И не го намерих, обаче намерих други работи интересни. А това е... Аз ще го разкажа. Ваня Щерева бяха поканили в един сборник, където да напишат сексуални истории. Ма за чукане, за секс и такова. Сексов се казва. Сексов, това са истории за ебане. Да. Никой не беше написал думата ебане, освен Ваня Щерева. И то в контекста на някакво мъжко изказване. Тя беше го направила много добре. Да, беше Сърбин, главният ми герой, Болато. На момичето не отива да каже така думата, нали? Но сега, ако човек е чел Буковски и трябва да разкаже някаква сексуална история, той не мога да не спомене поне малко думата с Е. Да, защо не прочете твоя СМС тук в тая книга? Моя СМС е точно това. Сексов, само ти си написала думата ебане. Не мога да повярвам. Ще го раждаш и ще огледаш да ти мамицата еба. Това е край на цитата. Да ти мамицата еба е ударението. Може да спорим някои школи в това. Еба и еба. Кефон. Кефон, това беше всъщност. Кеф е. Мартина, ти... Повода за това гостуване, че написах нещо лошо за нейната песен в Фейсбук. Между другото, знаеш днес какъв коментар има? Започва с думите "Прав е Карбовски". Има и такива. И после казва, че харесва и песента, но между другото, аз се слушах специално заради тебе днеска тая песен. Дето ти си я правила? Да. И? Не съм я слушала отдавна. Я преоткри, нали? Аз знам, че първият ми припев е "Стига бърника". Тук си друса, глад се нещо. Дай да ги махнем. Знам, че първият ми припев е слаб. Слаба маса е тая. Марти, само ти имаш стабилна маса. Ето това ми е коледната украса, ще между другото. Първият ми припев е слаб и вторият ти е слаб. Не е вярно. Втория се вдига, а третия съвсем се вдига. Ни бек вокали отгоре съм избичила. Растат нещата, но си давам сметка днес, като го слушах, че можеше втория да е първи. Тоест, можеше от по-рано да тръгнат нещата. А ние го пазихме, за да има динамика нагоре. Всеки разговор за работата на приятелите ти трябва да кажеш нещо хубаво и нещо лошо. Иначе си гъс. В случая тя е направила изключителна песен на тема тип Манескин, дори това е така... Много е добро, не знам дали е комплимент, обаче припева ми се стори слаб. Трябваше там да гръмне. Така, винаги припевите трябва да гръмват. Аз се съгласих с теб и се забавлих от твой коментар във Фейсбук. Ти благодаря, че си ми поснал клипа. Виж, хората го гледат и викат прав. И коментират. И коментират, да, защото ти имаш много зрители. Какво базикаш тук сам? Стои си телефона, намира, предводи си интервю като журналист. Аз не съм журналист. Какво си ти, Ваня Щерева? Сега, този канал, аз тук си го правя и си им казала на хората. Си говоря разни неща с хората просто. Не питам. Даже мислех да го кръстя "Питай ме нещо". Това е един твоя фраза във вас, като сме се събирали. Да. Много искаше такава рубрика да има "Питай ме нещо" и ти да отговаряш на всички въпроси. Защото ме е писнало аз да питам. Моята молитва е хората да ме питат нещо. Искам аз да говоря, искам аз да проповядвам.
А ти говориш достатъчно и като питаш. Така е, да. Това е така. Да. Питай ме нещо, е велико заглавие. Велико заглавие, да, и се чудех дали ще ми го дадеш. И се отказа. Нека си бъде така. Не сме се чували с Мартин от години, може би. Тя от тия приятели, които, когато и да се срещнеш, пак е същото. Все вчера се разделят такъв типаж. Но преди това имахме пък много интензивен период заедно, когато аз имах гадже и ти имаше гадже и ние бяхме семейни Съкъм да не кажа, че... Нали, какво? Че сме имали, че ти и аз сме били гаджета. Кога сме били гаджета? Никога, и това е мой огромен пропуск. Просто е така, остарехме. Ако дадеш, после ще разкажа за нашата... Разказвай сега, както тръгне разговора, но с така общо взето всеки септември е нашето време. Как е Ваня Щерева и Катето Евро веднъж дойдоха у нас и показаха чудеса от женственост, храброст и добро държане. Такова, каквото мъжете обичат и мечтаят. Две думи. Не беше това. А какво беше? По-късно, защото тя ще ми развали сега вица. Добре. И от тогава много ги обичам и те е така. Но ние с нея, с Ваня, на която аз викам Како, за да се правя, че е по-голяма от мене, това май не е точно така. Како, ние с тебе имаме една любима песен и това е събуди ме, когато септември свърши. И ние така всяка година ще обещаваме, че като свърши лятото ще се видим и нещо, нали, едва ли не. Това беше преди 15 години сигурно. Единственият ми сексуален досег до великолепието на пишността на Ваня Щерева беше, когато ни бяха поканени някакви скучни политически занимания, да ходим да говорим пред някакви хора, нали? И тя дори беше взела хонорар. Айде, аз да взема хонорар, как да е. Но тя беше взела хонорар и тя, нали? Да. И аз си тръгвам, защото много работех и тръгвам рано сутринта и я виждам, тя по хавлия, някакъв горен етаж, нещо като почивна станция. Да. Не беше лошо хотел, но да. И аз си махам, пращам ми целувки, обаче нямам време, бързам. И казвам, обичам те. И тя казва, и аз те обичам. Обаче жените, като казват, аз те обичам, те трябва да свършат нещо. И тя успя да го свърши. Както аз съм на паркинга, а тя на 4-тия етаж си отвори хавлията. И така. И това беше едно истинско обичам те, нали, за което ме забави около 15 минути, нали, за тръгването си. Но не се върнах, нали, защото просто сега имаше гаджет, тогава нямаше гаджет още, но после тя ходеше с един много млад и готин пич, аз ходих с една много хубава и прекрасна жена и по-семейно се събирахме, което беше жалко, защото по-семейно са жалки купони. Много хубаво беше, ти ни влачеше навсякъде, ни водеше, плащаше ни сметките, ти си много щедър човек, Мартин. Ти защо така, давал ли си сметка, защо сега като днеска през деня, като казвам на приятелки, Мартин ще ми е гост в предаването и те са всичките до една, реакцията е една и съща. Вау, това ще бъде интересно, това ще го гледам 100%. О, ще има сблъсък. Какъв сблъсък? Защо? Всичките са така. Ами, защото ти си създал такъв имидж на конфликт. Това ли е въпросът? Защо съм такъв? Защото... Не, ти не си. Аз те познавам по друг начин. Аз знам нежността ти и душата ти. Въобще не съм нежена. Не си. Айде не се. Хората, когато бях малък, аз бях мълчалив човек. И видях, че хората, които са по-грубовати, казват по-важните, интересни и истински неща от тези, които се мазнят и правят. Това като дете просто ми се залепи в главата. Непознати хора съм оценявал. Приятели на майка и баща ми, които ние не сме, те не бяха много така гости, ние не сме по гостите. Тогава беше соци, нямаше много гости, поне у нас. И аз тогава осъзнах, че хората, които са грубияни, които казват истината директно, съсипват сигурно съдби едва ли не. Обаче така трябва. Не може да не се казва. Наши по-късно попаднах пък веднъж на една бригада археоложка в село Олдърци, копахме гробове, децата копат за археолози с четките, нали, такова, с детски труд експлоатация и там попаднах наистина на великолепни пеещи, свирещи на китара, мръсни песни, свободата и андерграунда, просто в един момент ме заляха още на 13-14 години, защото аз работя наистина от 13 годишен, каквото идея работя. А защо? Защото бяхме бедни. В смисъл, винаги сме били бедни. Семейство научни работници. Това е ужасно. Чак на 15 години получихме жилище и така. До този момент бяхме на общежитие. Ние сме... Баща ми тук от Софийско, майка ми от Бургаско, така че... И аз съм от много бедно семейство. Баща ми много въпроси. И това и смятам, че и майка ми го поощряваше да ми намери работа. Значи бил съм на бригади, примерно, ето археология. Бил съм на цеха, в Сердика се предеше мляко, масло и кисело мляко.
Аз бях в цеха с маслото само с виетнамци. Там ще работех само виетнамци по това време. Това е 86, аз съм на 16. После съм бил охрана. Аз съм бил охрана в мутриските времена, нямаше какво работиме и не. А пък веднъж... Като беше охрана, имаше ли проблеми? Трябваше ли да влизаш в блъсъци? Аз съм достатъчно едър мъж, нали? Мълчилата ме компрометират. Но явно изглеждам зъл, ако не се усмихвам. Но имаше един момент, който заради една жена, за да й купя подарък за абитуриентския бал, аз съм бил на 21, тя е била на 18, нали? И знаеш, тогава се фанахме с студентската там борса и бяхме хамали. И тогава аз разтоварих един тир аспержи, без никога да съм опитвал аспержи. И ми се скъса кръста. Ако товарите тир или разтоварвате, не се качвате горе. Винаги бъдете долу, за да поемате така и да не ви... Ако си долу, ако си горе, ти взимаш и не навеждаш да го дадеш. Да. Това е голем трик, ама кой да знае. И в казармата така ми се скъса кръста. Купи ли подарък на мадамата? Купих и тя не ме поканя на абитуриентския бал. Ние бяхме близки, бяхме гаджи след това дълго време, но тогава явно майка й беше казала. Това не. Да, прекарай си го сама. Той е външен човек, прекарай си го. Правилен съвет, нали? Но аз много се постарах тогава тя да получи подарък. Това са такива стотинки, които човек получава от физическия труд, но смятам, че са много важни стотинки, защото те дисциплинират. Това е. И не бива никога да оставаш на тия стотинки, да оставате, ако давам съвети. Нали? Аз трябва да давам съвети. Що да не даваш? Давай си, какво ти искаш. Много мраза съвети. А като беше, помниш ли детето Мартин на 10, примерно, каква визия имаше за бъдещето, за света напред, за себе си? Нали? Всичко бях планирал. Аз исках да бъда поет и писател. Добре, малко по-късно се дигна до режисьор това нещо, обаче това е от книгите просто. Освен това в 4-ти клас учителката по литература ми каза: утре сега ти, не утре, сега след училище ви задържам и ти ще пишете стихове. Това е социализма, това е принудата да работиш. Който не иска да работи, трябва да е принуждаван. Който обича да работи, трябва да му се дава възможност. Сега никой не работи и никой не е принуждаван дори да учи. И тогава си спомням, другарката Байкова каза: вие оставате след часовете да пишете стихове. Властна, все едно фашист. Няма кой да й каже неща, няма кой да избяга. Тоест тя е избрала тия, които смятат, че могат да свършат тази работа. Които така в час, нали? Тия тарикатите. И ние обаче се стреляме с едни тръбички солист. Нали? Кой ще пише стихове? Аз обаче съм разбрал, че е много важно работата да се върши бързо, между другото по български, някой път и некачествено. И реших много бързо да напиша нещо, за да се отърва. И това май не съм го казал на друго място и ще ти стане добре материал. Аз написах стихотворение за около 15 минути. Аз съм много бързо в писането. От 4-ти клас. И то беше следното. Брат ми шапката си търси, вчера той я някъде изтърси. Тича, падне и така допладне. Търси я под стола, надникна в гьола, рови под кревата, а шапката му на главата. Аз това го помня, друго сигурно не си помня. Много добро, бе. Много добро. И тя като го видя, дойде и повдигна вежди. Я пато, нали, това дете не очаквах толкова много от него, нали? И ме пусна, а другите останаха да се замерят и ги държаха до 4 следобед, разбираш? Да въртат стихотворения. Да, аз след това не написах много стихотворения, реших, че това няма да лавере, нали? За какво да пишем стихотворения? Обаче като станах в 8 клас, с ученичките получиха гърди. И аз разбрах, че единственият начин, защото аз не съм човек, който така да е грубян и да ги цомбине, защото имаше и това такава мода тогава. Аз много ме цомбиха, много. Оплакваш ли се? Сега кажи сексуално насилие, политически коректно. Тогава беше срамно. Беше нормално. Не беше едно такова. Както и да е, и какво? Вместо цомбене? Стихове, за да можеш да им направиш впечатление, за да не си грубяния, защото ти си по-умния. Смисъл, крайна ти си човек с очилата. Вие ли си бил с очила от дете? Ами да, просто понеже четяхме много с брат ми и почнахме майка ми да ни забранява да четем. Ма това в кенефа, докато ядеме нощно време, тя почна да вика: не чети така, тя наистина. И аз почнах да чета с фенерче под одялото, за да чета, защото това беше все едно сега видеоигрите, това беше свят, който се отваряше пред мене. Изискваше усилия този свят, защото в началото книгата не те грабва, може би не е точно тази книга, нали? Но до къде бях стигнал? До писането на любовна лирика. И до сега ми се смеят с учениците ми, а колкото са останали живи, нали? Защото виждаш, правя на хубаво стихотворение, нали, за мъглата и за моите чувства, нали? Между другото не бяха лоши. И го показвам на момичето Хикс. Да. И тя казва: колко е хубаво. И мишето, нали? Това
те тия с поезията и с очилата не можеха да ебат тогава като уния, които бяха тарикати. Да. И сега е така. Да. Горе-долу. Въпреки, че... И така, понеже си викам, и сигурно това не е моето момиче. И написах за друго момиче, друго любовно стихотворение. И така, аз пишех за всички хубави момичета в класа, отделни любовни стихотворения, по който вържа. Да, вържа ли някак? Не. Да, върза чак от Г клас една друга съученичка, не от нашия клас. А там, знаеш какво направих аз тогава? Осъзнах, видях как на Вили брат му сваля жени веднъж, грубиян, глупашки, държи се глупашки, хили се, повтвърля някакви мръсотики. Да. И видях, че това има успех. И аз това го пробвах с тази съученичка от Г клас. Ами имах успех. Стига. Да. Аз тогава осъзнах, че жените харесват малко по-така грубиянски, не? Мъжки ли е, какво е това? Те уж го отричат, уж такова, уж са феминистки, обаче в края кращата най-големите бакуци, най-много с тях се влачат. Може би защото жената е, нали, с нежна такава душа и търси антипода на жената търси и поезия, не е да отхвърля човек като мен, нали? Обаче все пак за предпочитане са тия с много отворените, нали? Да, но като порасна с тази поезия, бая поеба, няма да се оплакваш. Не съм вече го правил с тази цел. Просто мисля, че след казармата и след промените се отвори нещо, което се нарича сексуална революция. И аз живеех в Студентски град. Ако може да се каже, че някъде има епицентър на сексуалната революция, това беше Студентски град. Така че вече нямаше нужда от стихове, разбираш? Да. Живота просто... То беше дадено. А след това в Студентски град идваха момичета, които до този момент са били под контрола на баща си и в този момент срещат мене, Калин Терзийски, Емил Йотовски и сумати други такива велики пичове, които танцуват на дорс, нали, и носят дънкови якета. То не беше много ефтино да имаш дънкови якета. И мисля, че така играта беше много така и под двата коша. Много добре се получи. Младостта има предвид. Да. Студентски град е велико място, докато чалгата не го прегази и не стана еднообразно място. Мисля, пак е същото количество сперма, което се излива на денонощие. Сигурно то норматив сме го покрили и сега го покриват. Но, защото това не е сперма, която се употребява, нали разбираш? Тя се плюе, отива в канала, да. Това съм го писал в Егоист. Но сега е еднообразно и без мечти място. Освен това, живота на хората се определя от архитектурата. Като излезеш в Студентски град, като видиш откраднатите пространства, натъпкани с мутро барок и с ефтина програма. Не съм ходила и не мога да с теб така да ти кажа да или... Не да ходиш, не. Няма смисъл. И единственото, което можеш да правиш там е да ловуваш. Познавам много приятели, които ловуват женски полови органи. Там много е шумно. Това не е... Ако аз отидам на лов, ще трябва на друго място. Ти не можеш без да говориш. Няма как да... Да, трябва да говоря, защото не съм достатъчно красив. А красивите и богатите могат и да не говорят. В този смисъл да разкажа също така. Аз също не съм достатъчно красива. С Мартин излизаме, това преди 80 години някъде. 63 точно. Така, ще се сваляме, нали? Поканил ме на среща. И ме води на някакво парти. Не, точно така. Така беше, дойде, ме взе от къщи с колата. Аз винаги те взимам и те водя на хубави места и това никога нищо не се получава. Общо взето, ние сме като някакви брат и сестра. Водиме. И там обаче пълно с ужасно красиви момичета, манекенки, работи. И аз изведнъж увисвам на това парти. Така сама до... Изоставих ли те? Да, и почна да ходиш по тях. Да. И после като ме прибира и ми вика, утре, нали, аре, кога ще се видим пак? Кара така в колата. Стой! Кара! Не лъжа, това беше великата ти реплика, аз толкова се смях. Кара колата и... Сега, кога ще се видим пак? И аз... Марти... Не виждаш ли, че не става. Като видиш манекенка, просто друго е... Няма как да стане с мене и той само как си кара с мен. То не може и умна и красива. Това не е верно. Ще ви кажа защо. Ако сме били на парти, съм щял да пия. След това не мога да карам кола. Значи, не, това беше на другия ден. Аз пах у вас. Фак. Къде е у нас? Студентски град? Някъде Дървеница. Не, това беше Дървеница тогава. Да. Спах у вас и си говорихме цяла нощ и на другия ден ме кара вкъщи. Значи искам да ви кажа, че това е една от малкото на единствена жена, която ще остане с пил нас, ще си говорим с нея. Майко, какъв съм бълък. Веднъж пък дойде вкъщи и спава в моето легло, но аз спах в друго легло. И на сутринта... Тия какви увъртолени са с Катето Евро беха, нали? Аре, че Катето е добра баба и примерна госпожа.
Това дето излязо през прозореца, нали? Значи, хубави купони и накрая нищо не се получава. Аз не съм свикнал така. Обаче пък винаги я търся. Тогава, какво стана? Тя отиде и легна при някакъв пич, той дойде по-късно ли? Какво стана? Да, мой приятел. Дойде твой гадже. Не ми беше гадже, приятел беше. Добре, отново Ваня Щерева избегна куршума и аз сутринта силно обиден реших да не минавам през техната. Аз бях и на работа и сме близо до Дарик радио. И аз реших, и съм на първия етаж. Реших да не минавам през тях, да им казвам добро утро, да ви кажа, вие сте баците, защо? Абе, Ваня Щерева, защо пак септември дойде? Твоето легло. Септември дойде и пак нищо, нали? И затова аз отворих тихичко прозореца, скочих от първия етаж и отидох. И дори там ще спомням, че дори в Дарик радио въобще си измих лицето и се оправях, защото там има хубави бани, имаше поне в Дарик радио. И си отидох на работа като пична, опитвайки се да забравя горчивината от поредната среща. Много ми стана гадно сутринта, влизам с закуска, му нося. Телефона ми! Това е отмъщението за... С закуска влязох. Да, така е, да. Празно леглото, няма го и прозореца зее. Но зе. Това се помни... Да, аз се опитах да го притворя, за да се чуеш къде си. Не беше притворен. Да. Не. А как попадна... Кой ти е първи успех? Егоист ли? Успех? Да. Не има такова нещо като успех. Има, сега стига се право. Айде бе, какво е успех? Чакай да кажем на хората, защото има много млади хора, които може би не знаят за егоист. Това е едно списание преди, не помня колко години, което беше култово и това беше... Култово, какво значи култово? Беше живота ни на по-будните, така да го наречем. Свободата на езика беше там. Свободата на езика. И ти пишеше там, и аз за първи път видях името ти там и ние те познавахме като име, не като лице. Много важна история имам да разкажа за това. Да, разказвам. Първият ми успех. Защото Ваня Щерева е светско води, тя води светско предаване. Престани, нищо не водя. Аз съм в строежа и единственото, което те знаят за мен е, че аз се казвам Мартин К. или Мартин Карбовски. Обаче вече съм направил достатъчно шум, всички си казват как пише то кафе. Жестоко пише. Жесток първият човек, който си позволяваше такива свободно да се обяснява света. Думи. Сега за същите неща могат ме вкарат в затвора. Това е кошмар. Факт. Да. Те и може със задна дата. Не може, да. Както и да е. И аз съм в строежа и още няма никой и е рано. И Емил Йотовски, великият Емил, мой приятел от казармата и в момента блогър, влогър и писач. Изключително интелигентно копре. Аз много харесвам как пише Емил Йотовски. Чувство за хумор. Да. Седиме си и ни е скучно. Идва една така приятна жена от студент си град, тя е студентка. И почва да ни говори, тя направо ни казва на здраве и почва да... Няма никой в строежа. Какво готино списание е егоист, нали? И почва да говори за Карбовски. Аз я питах, Емил ли подразни и тя говори за Карбовски. И обяснява, бати пича Карбовски, това. И аз в този момент му казвам на Емил, много добре си спомням. Тя отида някъде до бара. Викам, виж, вече първа фенка. Да, много е готино това, нали? В смисъл, ето ти, славата започва да чопли така, не те залива като вълна. Тя идва като на лекичко наводнение от съседите. И Емил седи и вика, верно, първа фенка, ама много грозна. Ние сме момчета, които обичаме да си казваме истината и така с това и правим впечатление. И то правим впечатление на хора, които се правят на възпитани, а всъщност те не са възпитани, а просто не обичат да си казват истината. Така мисля. Аз съм голям противник на определяне на определяне на хора по външни белези. Това ми е много такава отчетлива, емоционална битка. Не е политически коректно и дори тя не беше и грозна, но той искаше да ме засегне нещо, да не летя много. Сега, какво да направим. Като е за неопределен обект, мога да го приема. Не беше и грозна, супер жена, слабичка, от не си град. Ама после, леле, колко много фенки имаше. Това са глупости пък. Точно така беше, ние всички бяхме влюбени в тебе и ужасно много искахме да те познаваме. Вижте тази история, брат, че била влюбена в мене, един път не се ме пипнал. Ама просто чакай, ние сме се познавали тогава. Обадете се да ви пипна. Ако някой влюбен в мене, защо не ми се обади? Аз през цялото време живея и работя сам и никой не ми се обажда, не казва. Не е точно никой. Имало един-двама за 20 години, които ще ми се обадят и да кажат, много ме кефиш, искам си говоря с тебе. Това между другото е много хубаво тази смелост да можеш да се обадиш на човека. Да, не съм имал и ме било и страх от тебе, защото с този разюздан език ти си викаш, мале, тоя, каква е мелачка, тоя, няма да мога. По принцип... Думите не трошат кости. Думите би трябвало да са свободни. Защо това? Това мене ме плаши. Ти имаш ли спомен някой да е печелил спор с теб? Защото аз не мога да си представя някой да те... Ма как? В казармата ме вкараха в ареста, защото спечелиха спор с мене. Верно е. Да. И тогава дойде един
Защото спорах с офицерите, някакви там, нали имаше тогава събития, турците тръгнаха към границата, Живков излиза по телевизията, майко. И тогава един мартенец дойде, той беше от Перник и ми каза изречението, защо ти трябва от мечка ремичка? Това много Какво значи това? Ако ти търсиш каишка да си върнеш обувките, защо трябва малко ремъче от кожата на мечката, разбираш? Да. Аз тогава си спомням как отидох до общите там бани, битовото помещение, почервенял, засегнат, обиден, защото загубих просто сериозен политически спор с някакъв политически офицер, разбираш, който накрая аргументите му бяха млъкни, ще арестувам. Все пак си е загуба на спора, нали? Защото не мога да убедиш. Той е победил, защото е имал власт. Не те е надговорил. Добри бяха политическите офицери в казармата. Мисълта ми е, че аз, примерно, не обичам да споря с теб. Сега, тук миналата седмица, като излизахме, поспорихме за някакви неща. Аз съм убедена, че съм права. Но не мога да те убеда. Не мога. Твоите думи са някакви... Ти си господар на думите. Това е балкански синдром. Не е нужно да ме убедиш, нито аз да те убедя. И това е. Великото американско нещо е да останем съгласни, че не сме съгласни. В край ще чуваш още едно мнение. След време ти или аз може да се променим или да се сближим позиции. А у нас, като някой не се разбере с някой, му казва, първо го квалифицира буклук, глупак, щява майката, после вади брадва. Айде малко по-спокойно. Да. И общо взето Фейсбук ужасно много раздели хората точно с мненията. Защото не може да се извади брадва. Ако всеки се плашеше, че ще извадиме брадва, нямаше да са толкова груби във Фейсбук. Нали? Защото ми писнат хора, които ме псуват. Аз не блокирам никого, но честно казано, аз правя църква, те пишат отдолу мръстоти. Добре, какво е това? Що го правите? Дори това не е въпрос. Няколко човека съм блокирал. И бивши гаджета съм блокирал. Ти правиш църква сега пак, а си ме водил на една църква, която ти си правил и нещо си спомням от тогава. Какво? Ами, че една жена на една бензиностанция, която имаше нужда от помощ, трябваше да стигне до някъде, нямаше пари, беше от ромски произход. Това помниш ли го? Хубава циганка ли беше? Не беше. Не. Беше си на средна възраст жена, даже към възрастна отиваше и тя не е идвала да те моли за помощ, но по някакъв начин ти разбра, че тая жена се нуждае от помощ, веднага като тя пътуваше до мен отзад в колата. Даде и пари, закара я до там, докъдето трябваше да отида и помогна на тази жена. И по принцип ти, знам, че ти е неудобно, само ти помагаш на много хора без никой да знае. Не трябва, се знае. Искам да разкажа същата история, обаче с друг контекст. Качвам всеки, който виждам, че езика, особено по възрастни хора, веднъж някъде в някакви сипе и на Родопите, това искам да напиша силен разказ и се забравям и то остава като виц. Аз карам и съм сам, защото съм сам, обикновено съм с екип, нали? Ходил съм някъде. И един дедо, той си дига, нали? Че да го закарам явно до града. И аз го качвам, какво правиш, той ще спра от това, ще изпъшква, сяда, спъшква, карам го вече. Почина ми бабата. И викаме, съболезнования, така и така, много тегава история. И дедото вика, аз си беше дрът. Обаче, викаме, колко можело е, нали? Не, вика, за друго ми е, вика. За друго ми стана лошо, нали? Ние си чакахме кой да умре и се дебнехме кой ще умре пръв, нали? Обаче, с нощи, вика, предната вечер, защото тя умрела сутринта, нали? Бабата казала на дедото, искам сладолет. И той я насмял, нали? Както и мъжете в България обичат, нали? Особено възрастен човек. Те живеят на село в някакви дебри. И каза, сега, какво се ли кажеш? Къде ще търса сладолето и къде ще се вечертало село? Айде да виждаме, айде легай си. Така е казал човека. И седи и се разрева този човек в колата, защото на сутринта е намерил в Кочанена и не е купил сладолет. И аз от тогава настръхвам за тази история. Разбираш, като ви искат сладолет, дайте го този сладолет, мамо, разбираш, защото утре не знаеш какво ще е. Нали? Това е цялата тази идея фейсбуковата в меметата, не се знае до кога сме тук на тази земя. Ама дори ние сме така настроени, тя казва, искам сладолет, той казва, гледай сега ще занимавам с тебе. И на сутринта този човек беше най-самотният човек в космос. Беше, направо ми се дорева с него така, просто къде го зарязах там да ходи да търси смъртен рак, да търси доктор. Това си беше трина, той си беше излязъл от махалата, няма много хора и аз го вземах от трина беше. И вика, вика, тя че си беше дърта беше, обаче, тя искаше сладолет, аз
И казах, че нямаме, че може път да и намеря самолет. Такива неща. Много е гадно. Бях в пети клас, когато дядо почина и предния ден, понеже постоянно иди, моето дете ми купи това, и ми пращаше за лимонада, обаче аз не отидох да му купя на другия същия случай. И трябва да ти кажа, че много тежко се преживяват тия неща. Да. Когато, или пък, ако някой почине, приятел или такова, с който си бил в конфликт в този момент, били сте близки, но сте били нещо скарани. Това представяш си колко е гадно. Затова... Не си довършваш конфликт, като Милен Цветков. Бехме нещо. Но това се карали, просто някой път той, Бог да го просто се отваря винаги. Нещо те зее нещо. Както той си обичаше да си зее такова. И аз му зея нещо и така сме си били. И като го удари това, и си викам, как може такова нещо? Братче, просто... Какъв е извода, че трябва да сме по-внимателни? Какво? Край кращата. Като пуснах песента сега и много се радвах, защото там доста успешно тръгна и ми стана, получих сърцебиене, стана ми лошо, помислих, че нещо получавам инсулт, ходих в Пирогов, нали аз съм хипохондрик, паника така беше и аз си викам, аз не мога да понеса явно някакъв такъв успех, нещо и през цялото време ми беше мисълта, ето аз умирам, няма позитиви от това, освен че песента ми ще стане голям хит сега, като умра. Отново глупости, защо да стане голям? Как като умра, веднага вече почват хората да си да гледат. За 2-3 дена. Да, за 2-3 дена, ама ще натрупа повече гледане, отколкото сега. Вервай си. Какво гледаш? За църквата ли ти пращат ми снимки, как върви зидарията. Тя е много напреднала. Много. От миналата седмица. Да, много напреднала, обаче трябваше просто да я измажеме, както нормално се маже къщата, отвънка, а аз, съм голем... Газар, се искаш по-специално? Не, просто това е толкова скъпо тази дария, че просто не знам какво ще правя. Това е доста скъп материал, Марти. Резан камък. Бати, много е красиво. Да, ще стане хубаво. Много хубаво. Аз винаги съм искал да имам такава къща или замък, обаче не е такава къща или замък. Нямаше за това църква. Да, в моята къщичка има гнайс, те са такива целият път прилича на камък, ама не е камък, разбираш. А това е зидария, тип такава балканска, манастирска зидария, много хубаво. Като истинско. Да, и виж каква голяма врата и още... Много е хубаво. Това е по-голямо от онази църква, на един хълм къде. По-голямо е и става все по-голямо, все едно се подува пред очите ми, защото явно то като поема като гъба финансиране и труд. Примерно труд, защото финансирането ясно, че трябва, материал не мога да дойде сам. Но като поема труд и това се подува и става важно, става надвисва на тебе и разбираш, че правиш нещо наистина големо. Много те обичам. Чак по толкова обичаш ме, ама само хавлията. Мяу и това беше целият живот. Какво му обичаш? Не се заяждаш с мен на тази. Аз имам ясно измерение за любовта. Любовта е подаръци. Любовта не може ли да е човешка просто? Може. Да, може, ама не знам. Това с любовта е малко надценено, да ви кажеш. Кое? Ние с тебе сме любовни неудачници, това е ясно. Само ти, аз съм си много добре. Добре, като... Ти понеже вярваш в любовта, затова смяташ, че е неудача. Аз смятам, че любовта все пак е надценена, има някакъв прак, след това нататък е продадена от поетите и от писателите, разбираш, и от комунистите между другото. Включително и от теб. И аз, разбира се, аз трябва да мога да я възпея, защото по-хубаво нещо не знам. Но само по себе си за преживяване, любовта е хормонална интоксикация. И оглупяваш много. Оглупяваш заради хормоните. Защото ставаш тинейджър на 50. Добре, там в оня детския план ще бъда поет, писател и еди какво си. Да. Имаше ли план за семейство и такива неща? Там тогава имаше дневници и такива лексикони имаше. Съм си написал, че ще бъде страшно скучно 30 годишни хора да бутат колички и да си говорят за миналото. Нещо като усещане сред моите съученици. Да. Нали? Аз това го избегнах. Не бутах много колички. Имаш голям син за сметка на това красив. Да, бутал съм всичко наред, ама избегнах скуката от семейния живот. Разбираш, просто скуката е голяма. Ти си имаш едно нетърпение такова за всичко. Това е чиста невръстения. Да, и затова снимаме по свето, защото по принцип Мартин, като ни покани на гости,
Много мрази да е по нормално време, 8-9 да си седнеме. Винаги иска към 5-6 да отиваме. Значи това е синдрома Чарли Шин. Той казва, как така ще отида, аз съм на 40, ще отида аз в дискотека в 1 часа. И тя му казва, тази младата му приятелка ми, ние ще сме първите в 1 часа. Аз като каня гости, искам да се седне и да се изпива виното от 5 до 10. Може да не е 10, може да е 1-2. Но почнем ли в 10, аз сутрин мога да отида на работа. Това не е било, защото... И това е така, да. Аз други ден съм на работа. И колкото и да ми казват какъв наркоман и алкохолик съм, това, което ме определя като не наркоман и не алкохолик, е това, че аз винаги успявам да стана за работа. И го казвам и на децата, които гледат. Няма значение колко пиете и как, дори има значение как пиете, разбира се. Докато умеете да ставате за работа и да отидете на време и да вършите добре работа си, вие не сте нито пияници, нито наркомани. Каквото и да ви говорят, разбираш. Имах един този режисьор, дано да е жив, той заспиваше, защото го открихме, видяхме, усетихме, късно разбрахме, че е на хероин. Просто той не може да работи. Ако той може да работи, нека да си бъде на хероин. Няма как да му сложиш полицаи на кожата, нали, да почне се поде. Да прави каквото иска. Но аз очаквам от него той да води заедно с мен предаването в радиото, разбираш? И когато той заспи на пулта, това вече е наркоманията. Това вече е болестта, това вече е алкохолизма. Разбираш? Прецакваш си живота. Не може да стане за работа, дори бира само да си пил, вече си наркоман. Това е много проста класификация на наркоманията и на тези психотични всеки вещества, като алкохола и други. Да, много си хубава ти. Тази го докарва от моя екип ми казаха, Ваня много се държи, просто ти си много хубаво. Сега като те гледам, тук се пипнала, тук мене ще си правила, но аз няма да коментирам. И съм гладка тук. Гладка си тук и дано мозъка да не си изгладиш, така ако продължаваш. Между другото нямам нищо против мозъка да бъде с времето леко поизглаждан, защото той пречи много на нормалното съществуване. Когато човек много ги мисли нещата, много се затормозява. Ти имаш ли такава способност да мислиш непрекъснато за нещо? Не мога да спа. Аз съм... Ето виж. Ужасно проблем с съня. Ето ти си вредиш на тебе си. Казал съм си, знаеш колко споко, знаеш как си споко? Кой е казал, че ако свършиш работа и вредиш на себе си, това пак е полезно за другите. Защото, примерно, днеска ми се обаждат, искат града на 300 Ама години. те е страх от смъртта, нали? Страх ме, ама това не означава, че трябва да се пази и да се изглаждам сютията и да съм... Трябва да се живее. За тия години за какво се ви? За да ги прекарате по центровете за естетика и да пиете водичка ли? Сега в края, кресите. Сокче. Що пиеме водичка сега? Защото ме е страх да не ме подведеш и защото... Мислиш, че ако изпиеш едно уиски... Чашата вино... Да, уискито дърпа езика. Не, дърпа езика, си чуваме после какво правим. Има такъв проблем, аз като водещ. Идва при мен, говори свободно, аз успявам да го отпусна. То се разтваря така, нали, просто. После ти вика режи. И после вика, ама това може да го... Защо бе, нали сме приятели, защо да го отлагаме? Да, казали сме какво толкова. То не било стратегически правилно. Каква стратегия, бе? Нямате стратегия за живота. Живота има стратегия за вас, само че вие не му изпълнявате. Еко, почна с него вид. А сега какво? А страха от смъртта, с какво си го... Всеки човек има страх от смъртта. Няма човек, който да няма. Ама аз със себе си го обяснявам не от физическата част, а от изчезването на любопитството. Няма... Че няма да видя какво става. Аз това също, обаче, има много недовършена работа. Ето, това също. Значи, децата са ни големи, обаче недовършена работа са децата още. Църквата не е направена. Може, защо 2, защо не 3, още по-големо. То се някой път ще остане недовършено. Не разборите в бита и дори в юридически план не разборите. Ти умираш и те почват да се бият за наследството ти, братче. А то наследството са 2 апартамента в Студентски град. Какво ви става? Чики-чиска история. Но трябва човек да си подрежда нещата. Знаеш ли кое си замислих много страшно нещо? Живота минава така, защото докато разбереш какво ти е казал баща ти, докато разбереш какво има предвид той, докато ти говори, и баща ти вземе, че почине. При мен така се случи. Аз тъкмо вече разбрах какво той има предвид и милия професор си отиде. И после късно. Ами то за какво да е късно? Просто поне да му кажеш едно прав беше. Аз съм му казал много пъти, не може ли по-рано да разбера какво ми говори този човек? Не можеш.
вървим по пътя си и така се случват нещата. Аз специално доста късно пораснах и много неща разбрах. Може би това е някакво такова автолицемерие. Заради бунта, защото той не беше съгласен с моя бунт, заради бунта аз свърших много неща. Не знам дали бяха правилно, но поне ги свърших, нали, тези неща. И... А той какво не му харесваше? Никога не каза нищо. Никога. Тоест, за твоите той победи... тихичко ме поощряваше. Това тежеше ли ти, че не е казал браво, моето момче? Не, ти си беше такъв. Защо има нужда вие се лигавите с вашите американски филми да потупване по рамото? Достатъчно е, че той, когато иска да кандидатства на Витис, бях на 18 години, той ми намери книги и ме свърза с ираковите там. Искал си да кандидатстваш във Витис? Аз съм кандидатствал във Витис. Какво, актьорско ли? Не, режисура. И кино. Стана? Людмил Стайкът ме прие. Не те прие. Не бе. И после е много хубаво, че ме срещна веднъж във Витис и почна да ми стиска ръката и да ми обяснява колко много ме уважава като творец. Да ме беше пуснал като бях на 20 години, до втори кръг стигнах. Гери Ториска, между другото, Но между другото. Да, извиня, кажи си го ти. Направи ми голяма услуга, защото един ден бях си купил някаква кола, Volvo, примерно, беше по-нова такава. Без $5000 кола, това са големи успехи за журналиста, нали? Преди 20 години беше. Да. И на една спирка видях 6 режисьори, кинорежисьори на 280 на спирката. Аз имах Volvo. Не е нещо голяма работа, няма какво човек се хвали с кола, но те се возиха с 280 и си обменяха великите идеи, Тарковски, Марковски и другите. Казваш си ги тия неща неизбежно, да, правят ти впечатление. Правят впечатление, защото, не за друго, не защото съм имал кола, а защото аз работех и можех да работя и намирах някакъв начин да работя. Да. Витис те възпитава да имаш претенции, извинявай, ти си от хубав клас, да кажа нещо лошо и за Витис. Витис, особено режисурата. Тежка работа. Особено режисурата. Просто, освен да ви слагат претенции в главата, друго не се Съгласна съм много с тебе. Там много си повярваш, особено като те приемат, защото нали, много кандидати си. И купона е различен, не е като флесо-технически. Жесток е купона, няма какво да се лъжи. Флесото се пиеше повече. Тия флесото бяха от провинцията хората, велики хора, момчета, млади и носиха ракия. Аз много мразя ракия. Много обичам аз. Така. И те носиха толкова много пиеше от нашата група, той беше софиянец, че му викаме камион. Той просто много пиеше. Има нещо по отношение на алкохола. Има си тела, които си отказват. Има си прак. Да. Значи, моето е такова. Има нещо до тук. Разбираш? Има хора, които се отказват чак когато някой ги настъпи по часовник. Обаче има други хора, които телата им казват стига кръг. Просто това е. Особено в нашето поколение, което много изкърка това поколение, просто то се съсипа да пие това поколение. Нереализирано било, неуспешно било, такова, тут почва да пие. Оттам се пие. Оттам е тежък проблем. Това е, защото не са чели Цар алкохол на Чек Лондон. Има два типа пиячи. Едните пият и падат в канавката, другите пият и почват да виждат, че има още звезди на небето и почват да ги броят. Просто дигаш глава. Това са двата типа пияници на Балканите, тия, които падат в канавката. Ето, затова ти ми казваш, какво ми викаше на ден, че съм забравих думата. Не, че се прикривам, че съм пресметлива за това, че никой не си ме виждал пияна. Пресметливо пиещи, има и такива, и жените трябва да бъдат такива на всяка цена. Няма нищо по-страшно. То е защото тялото ми има лимит и аз като усетя, че нещо тръгва малко и няма как да стана пияна, защото се поспирам. Имам контрол. Може би е грешно това, наистина. Не, най-страшно нещо, което съм виждал, е човек, който сутринта вади бутилка водка флирт и почва гъл. Това аз не съм виждал по-голямо натравяне и по-тежко самоубийство с претенцията, че си Джим Морисън. Това не е хубаво. Не ми харесва. Джим Морисън и водка флирт. Да. А у вас, у офиса ти, какви литературни неща едно време събираш целия свят литературен и Мартин искаше неговите приятели, другите писатели да ги, като умрат всичките, да ги препарира на масата и той да има с кого да си пие. Още не е късно. Това е пак тази алкохолна поза, която аз винаги като снимам писателските ми снимки, съм винаги с цигари. Аз не съм и пушач, сериозно. Ти не пушиш, ама ти вече съвсем не пушиш. Да. Но това е тази алкохолна поза, която нашето поколение, нали, трябваше на всяка цена да приема от филмите, между другото. Сигурно, от клишето. Какво искаш да кажа? Какво каза ти? Да, ти искаш да ги препарираш. За препарирането. Това беше много важно за мен.
Аз много си обичам и приятелици. Някои от тях умряха, още са живи, но умряха. Има и такъв вариант в живота. Но най-тъжният вариант. Да, и аз тогава така в изблик на братска, така другарска любов, говорим само за мъже, между другото. Да. Латентен хомосексуализъм, нали. Исках да сложа на 4-5 стола Аци, Кайо, ония приятелите ми, които са тук и които ми казват интересни неща и които ме напояват с техната вселенска идиотска мъдрост, нали, или техните лимерични стихове, или шегите им, или глупостите, или играта на думи. Играта на думи, която сега почти е забранена. И исках някой ден, като сме умрели, така на столовете и пак да държиме чаши. Заради ползата, не толкова, защото сме бати алкохолиците, но ти без чаша препариран човек, нормално ли? Не, няма такъв вариант. Защо препариран? Да. Много ми се искаше това предаване да го излуча и аз, защото много се харесвам в момента. Ти отпускаш хората, говорим глупости. Освен това, да го излучим, не знам дали... да го излучим заедно. Не знам дали чисто биографично не е време вече човек да пише това, което му се е случило. Значи защо? Аз съм установил, че много умни хора, далеч по-големи важни хора от мене, казват, какво да разказвам? То всичко е минало, то няма смисъл. То кой помни, кой го интересува? Хора, всеки живот е един прекрасен филм. И ако не го заснемеш, да го заснемеш скъпо, ама ако не го напишеш, което е само тетрадка и химикалка в края на краищата, това баща ми ме научи, Бог да го прости. Той си пишеше разни неща. Така, книга за селото си е написал, някакви етнографски работи, много неща пъти сме си говорили. Но животът, особено на тия, които смятаме за важни, нали? Те колко да са важни, има обикновени хора с много по-интересни животи. Но този, който е дал нещо на света, творил мачкали се го, били се го, бил в 3 системи, фашистска, комунистическа, демократична, той трябва да разкаже. Не за друга, за да могат другите да видят, че биографията е един от най-важните жанрове, които трябва да четете. Аз не мога да цитирам, но биографиите, които изчетох, примерно Куросава, цитирам вече, Пътта на жабата, изключителни неща. Чаплин, изключителни неща. Политиците и техните биографии. За да видите как Пинк Флойд биографията, за да видите как от една група, която има 4 барабана в едно бушче, се пръщат в група, която има 3 джамбоджета с техника и цели салони и в Венеция плуват и свират. Как този преход от бушчето към това? Нали, идеята, ние до бушче винаги стигаме, тук в България, да. Но никога не стигаме до джамбоджета и до тировете пълни с декор. Защо? Заради лошата организация. Винаги казвам, че лошата организация. Ние един купон не може да спретнем. Вие като ходите да къркате, даже закъснявате. Можем. Аз им се карате. Като си алкохолик, на време пие нормално. Не бе, друг ни е пазар тук за тия неща. Не, друг ни е пазар. Как? Румънците имат ЮНЕСКО, сърбите имат Костурица. Ние през цялото време говорим, че сме малка държава, малка държава. Това тук ще се скарам. Не сме малка държава, работете да стигнете не до бухчето и да се направите на Морисън, който кърка водка флирт, а работете за джамбоджет. Не става дума да притежавате джамбоджет. Никой не може да притежава джамбоджет, освен един актьор беше там. Джон Траволта. Става дума само за едно нещо. Да работите толкова много, че накрая да имате пълен стадион. Да. И то не е в България, представете си. В Турция. Азис имаше такова нещо. Единственият човек, който е пял на чуж стадион е Азис. Лили Иванова. Не спориме. Обаче там ставаше дума за Русия. А сега ето Азис, циганчето отива и пее в... Аз като бях в Турция тази година, беше от всякъде дънеше Азис, разбираш ли? Не. По този повод искам ти прочета нещо. Получих един имейл. Много важно бизнес предложение му е темата. От момче. Младо момче, около 15-16. Здрасти. Съжалявам, но не се извинявам за нахалството ми, защото искам да стана голяма звезда, а само ако си нахален, можеш да пробиеш. Пиша точно на теб, защото ти разбираш от всичко и познаваш всички. Става въпрос за мен и моята майка. И двамата сме таланти, можем всичко, ама не съвсем. Пеем и танцуваме, що годе добре, ставаме за актьори, някои хора биха казали, че сме красиви, имаме дар слово и не ни е срам да се излагаме. Не. Надяваме се, че в замяна на процент от хонорарите ни ще бъдем подходящо промотирани и ангажирани в артистичните среди. Какво да кажеш на това момче? Всеки ден ги срещам. Това е най-голямата Каква е тази представа най-голямата катастрофа за света?
Те никога не могат да правят нищо, а искат да ги дадат по телевизора. Не може. То не може отправната ти точка да е искам да бъда известен. Отправната точка да е имам да кажа нещо, искам да направя нещо. Вече дали това нещо ще стане популярно, дали ще се изкарат пари от него, това си е процес, това е път, обаче масово хората не искат да вървят, да качват стълби. Телевизиите, да. Ние сме виновни. Телевизиите ги накараха да мислят, че може да си покажат газа и да стане. Ще стане за 5 минути. Това не са и 15 минути слава, ми са 3 минути слава. Ами при тебе в твоите предавания много хора си, нали, в кавички си показаха газа и бяха... Моите хора бяха закъсали. Бяха много интересни твоите персонажи. Моите хора бяха закъсали, дори тия лъскавите, които показах, бяха закъсали. В смисъл? Имаше втори план. Бяха закъсали хора, които живеят луксозно, пък ги виждаш, че са закъсали. Ако не си умен, няма да го видиш, но ако си нормален човек, ще видиш, че хората с най-лъскавите снимки са най-закъсали на живота. А този лукс откъде идва? От Чичо Гошо. Измислен ли е? Не знам от кой. Измислен е. Между другото, я покажи пак писмото да ти кажа една голяма грешка. Той иска да стане известен с... Изгубих, почакай, сега ще го намеря. Кой ти му? Каза, че първо с нахалство. Смята, че това е много важно. Нахалството. Важно е. Не мога да отречем. Така, и второ, че не ни е срам да се излагаме. Не, виж, той иска да стане звезда, а само ако си нахален, може да пробиеш. Георги. Може да пробиеш с свирки, може да пробиеш с унижение, може да пробиеш с лизане на обувки. Може да пробиеш по много начини. Обаче единствено нещо, което според мен си заслужава говоренето за пробиване, е някаква работа. Ако си дори дърворазбар е велико пробиване. Ако си каменоделец, тежка физическа работа. Нахален не е достатъчно. Има много, много варианти, но това те наистина не виждат пътя, а виждат някаква светлинка там, която е капан. Капан е това. Толкова измислено. Да. И затова тук мога да се каже само едно за мен и за тебе, дано да важи и за двамата, и за други наши приятели. Ние никога не сме мислили, че ставаме звезди, че ни дадат по телевизията. Лично аз оцелявах. Аз работех и тази работа, и друга, и трета. Продължаваш да оцеляваш в момента. Между другото, да, и в момента оцелявам. Не, оцелявам по-високо ниво. Тук в момента оцелява работата ми. Не точно аз. А преди наистина става дума за хлеб. Когато написах първата си книга стихове, аз бях вече женен, имах чудесна жена, най-красивото нещо на света, което ме чакаше вкъщи и аз нямах ни лев. Майка ми каза, не, голем си, 25 годишен мъж. Как така? И аз отидох на една щяга и продавах няколко книги от моите си книги на Славейков. Мисля, че там срещнах Иван Методиев, по това време и Македонски срещнах Славе и купих вино и сирене и се прибрах къщи като истински мъж. Да. Много е мило. Да, купих вино и сирене, това много добре си го спомням, защото една тогава книжка «Дефлорация» мои стихове струваше 12 лева. Много. А то беше по време на инфлацията. Пак беше така до сериозна инфлация. 96-та издадено това нещо. И през цялото време съм работил за хлеба. После се появи хайвера от време на време, се появяваше на масата, но хайвера не си заслужава. Хлеба, колкото и с глутен, нали, колкото и да го отхвърляме, това е фабриката, защото ние сме и първо поколение капиталисти. Ти представиш си, ние... Верно е, да. Не съм се замислила за това. Ние сме пионери в това, което се счетоводство, фирми. Това ме съсипа, аз не мога днеска. Моля се, документи, работи, такива неща, полудявам. Това е много страшно. Ние сме поети. Къде се занимаваме с тия глупости сами? Да ме простиш родителката ми. Запълвах с данъчна декларация, тръгнах оня ден. Абсурд. Не става. Какво трябва да имаш 100 лева за деко да ти я попълни, защото това е жестоко унижение. Да, попълниха ми, подава. Самоунижение в предвид. Не, че самия акт, ами това, че аз се чувствам глупав. Ще се разплача пред тази декларация. Да, това Те от НАП ми казаха, ето тук ти пика, много е лесно. Всеки чиновник ти казва, моля ви се, ето тук напишете това. И аз го написах, тук сте сбъркали. Ами помогни ми, путка майна, как не те е срам, аз и в банките ми ги карам да ми пишат това извлечение, каквото е там, каквото има платежно. Да. Защото ще го объркам, бавиме се. А тя седи и ме чака. За какво? Помогни ми да го напишат, диктуй ми, кажи ми нещо как става. Абсолютно. Те казват така, тук пишеш това, на куп ти го казват, ти забравяш
вече... Да, клиентът е тъп, посред това ние не сме учили такова нещо. Те това го правят всеки ден по 24 Да, часа. за тях е елементарно. А ти го веждаш един път в месец това нещо. Много често... Знаеш на какво се уча през годините, още не съм успяла съвсем, да не слагам на отсрещния мои можени емоции, чувства, т.е. да не съдя за него през мене и през моето мислене. Напиши ми стихотворение, да викаме, тук ти напиши стихотворение, защото ние можем с тебе да напишем стихотворение. Между другото, всеки епизод мой завършва с стихотворение и днес, като те изпратя, аз си ги уча наизуст, не ги чета. Ще прочетеш мое стихотворение? Не твое, моите стихотворение чета, но мое стихотворение, в което присъстваш ти присъстваш в 3 мои стихотворения. Те има. Да, не съм голда. Не си го казваш ми нещо много мъдро. Ние нямаме еротична поезия в българите, знаеш ли? Абе, аз не мога. Не може. Не ме влече. Даже мръсни приказки, като имаме там този формат, трябва сега да пиша разказ, аз не мога да напиша мръсен разказ, не ми. Ти можеш ли ми помогнеш? Мога да ти разкажа истински истории, защото най-хубаво се пишат истински истории. Ама трябва да е смешно. Винаги е смешно. Но общо взето, онова, което преди беше дяволска история, сега е най-нормално битие, ежедневие. Нали? И това съм убеден, че няма как да продължи. И ще ви кажа, че може да продължи на друго място, с други хора, но тук между нас ние сме едно малко племе и в момента, който предадеме Бога, ние няма да оцелеем. Това съм абсолютно убеден. Като приемете, че Бог е всичко това, което разбирате като доброта, добронамерие и труд. Между другото, Бог би трябвало да бъде и труд, защото ние седим и нищо не работим, нищо не произвеждаме. Та в този смисъл, ние като предадеме Бога, кой го беше казал, сигурно аз или Тео, учителя, не можеш да живееш по-дяволски и да очакваш милост от Бога. Тео го е казал. Много важна мисъл. Не можеш да живееш дяволски и да очакваш милост от Бога. Това е като да кръкаш и да получи цироза и да викаш Господ, че ме спаси. Къде ще спаси? Ти си направи перфектна цироза. По учебник. Така че с всяко нещо е така. И с преяждането, и с... Да, обаче да обобщаваш го. В смисъл, говорим го така, пък сега докато те слушам, си давам сметка, нито аз живея дяволски, нито ти, нито предполагам повечето от хората. Така е. За себе си не мога да гарантирам. Какво да правим? Да затваряме ли? Много тък му реших да ти кажа да ми сипаш. Да, бе. Ти какво направи се? Няма и 1 час. Отивам, обаче не знам какво искаш, или да спрем някакво малко уиски. Или да спрем и само да пием и си говорим. Ако искаш, ще го оставим на един финал да направим. Добре, финал е. Но след вече. Колко е часа? 7. Супер. 8. Имам възможност да пия 20 минути. Що? Защото почва пълнолуние. Лед искаш ли? Чувате ли какви глупости говори? Почвало пълнолуние и след това не мога да се пие. Няма да ям 24 часа. Съсипаха тази държава. След пълнолуние не може... 24 часа няма да ям. Разбираш? Ще се разплача. Ти няма въобще да ядеш и добре. Да предлагам ти да ме заведеш на кръчма. Не може. Освен това съм... Ти няма да ядеш и да пиеш, бе. Аз съм ти сготвила. Щера ми е сготвила, значи. Аз, ако съм по-хитър и тарикат, ще се нанеса тук. Сготвила съм ти ориз с гъби. Не чу, ориз с гъби. Пак въглехидрати. Колко лечета искаш? Много. Колко много? Много, 5. Стига да е, тя малка чашата. Нищо, нека. Аз не искам да... Трябва да се разрежда. Напълниха след, айде. Джони Блонд. Това пък каква четия е писал, какво е? Сега това е русо Джони. Преди имаше черно Джони, пък бяло конче, такова. Сега русо. Майко, извърти се този свет и това е. Стига си мърморил. Русо Джони. Джони Блонд. Помните ли? Голямата газария. Червен етикет. После черен етикет. После син етикет. И накрая какво измислихте? Джони Мяу. Сипвам ли ти малко? 20 минути имаш да... Сипваш, ме имам 20 минути да пия. Да изпиеш тази бутилка. Искам уискитата да обърнат внимание на моя подкаст. Защо го отваряш? Това е все едно реклама, никой не ни е платил. Така или иначе ние вече, аз вече го вербализирах. Искам уиските да обърнат внимание, че сега го правим и повече никога няма да го правим.
Абе, обадете се, няма само тото да изкарва от уиски някой лев. Да, бе, верно. Аз нямам рекламодатели и ти нямаш. Защо нямам рекламодатели? Вчера един човек ми писа и не ми се обади. Ми писа, искам да рекламирам и ето днеска не се обади. Преди малко ти не ме чу, аз го казах на зрителите. Ако съм хитър пич, мога да стана за вариант Z при тебе, да те поухажвам малко, няма да искам секс, то си е видео, че между нас няма как да стане, но един ден ще се нанеса тук и ще си правим нашите здравословни неща, примерно. Ако съм тарикат, да не ядем. ако не съм обучен така, че мъжът трябва да дава къщата. Разбираш ли? О, има много такива Има много завряни мъже, не? Има много такива, да. Които не им пречи изобщо това. Макар, че ако живее с Ваня Щерева, тя на пълнолуние ще ме побърква. Ще си, всеко пълнолуние мяу. 24 часа глад? Да. А що си направила този ориз си пържоли ли? За тебе. Аз няма да го изям. Какво ще го прави сега, като гладнеш в 2 часа? Еми ще остане така. Ще успееш ли? О, да. Кошмарът на нашето поколение не се оказа алкохола. Някои умреха от алкохол, ясно. Яденето, глутена. Знам. Бързата храна. Бързата храна. Аз има златна карта на KFC. Какво съм правил? Аз не Знаеш ли що? Ние сме в каналето, Слави, Камен, те бяха великите звезди, аз съм чисто нов там. Да. И това е БНТ. И в БНТ по едно време... Ако съм, че... така ти... готово. Оправих. И в подмисли ти има, ако съм, че правиш. Точно. И какво? Много добре си спомням как тогава разбрах какво е да си богат. Толкова жалка история, че няма накъде. Преди това много хора се бяха наредили пред Макдоналдс, за да цено на опера отиват. Нали? И си казах, това е пошла история, това е американска глупост. И бях прав. KFC. Обаче KFC се едно нещо различно. Нали? И в този момент дойдоха едни турби, тогава доставката беше чудо. Сега доставка е напред-назад, всички доставки ти доставят. Кейти Пери ти доставя. Тогава дойде на момче, те му даваха 50 кинта, примерно, много пари му даваха на това. И Кацко, и Слави в някаква гримьорна с сценаристите, докато нещо работим, те почнаха да ядат. И разбира се, те са доядеми си. Те са много готини момчета и веднага Кацко каза, искаш и малко, и все сме така, все сме близки. Да му отхапят сандвича. А ти какво правеше там? Аз съм сценарист в каналето. Ти си сценарист. И ценно да му отхапи от сандвича. Как да отхапи от сандвича на голямата, грандиозната звезда на Камен Воденичаров, разбираш? А на дългия път съвсем май не ми е предложил, но както и да е. Но си спомням, че те, нали, поне едно такова искащи имаше от дългия, а от Кацко наистина той винаги, след скетчови снимки сме ходили в Козия рок, яли сме шкембе чорба, много велико момче Камен. Велико момче, много обичам. Но тогава си спомням как си викам, тия се бати баровците, поръчват си KFC. Аз не знам какво е KFC. По-късно златна карта от KFC, което според мен ме провери. Хората викат, той е алкохолик, той е наркоман, всичките тия гадости, които си сипат върху един работещ човек, нали? В един момент те не знаят истината. Хлеб. Мене така ми се яде хлеб, братче. Значи от всичко не обичам хляб. Да. И то, нали си я от моята погачка, така за да си го направя маленко. Не съм въртяла от 2 години, сигурно. Погачка като женска гърда. Да, пухкава. Пухкава на конци си точно. На конци женските гърди на конци си точно. Свършваме ли? Това финал ли? Това да е финала. За погачата? Не, искам да им кажа нещо, ако може накрая. Да, айде, кажи да затварям. Омразата или любовта към тези, които ги дадат по телевизията, така наречите звезди, като мене и Ваня. Омразата или любовта е онова, което ние не смятам, че заслужаваме. Истината е, че вие не знаете нищо за нас. Нищо за нас. Те не знаят нищо, вадят си много грешни изводи, вадят си изводи от жълта преса, вадят си обидите от пръстите, от мърсотията тяхната под ногтите, или дори и любовта от някъде там се вади. Не е много разбираемо, защото те харесват, защото си появил на телевизора. Не винаги, не е така. Не знам. Но по-важно има хора, които те харесват, хора, които не те харесват, това най-нормално. Не, много е важен въпрос защо. Това е като да харесваш мъж или жена. Защо харесваш този мъж и защо харесваш тази жена? Защото душиците ви са съвпаднали някъде. Би трябвало да е така. Да, точно. А това, което виждате вие, не са точно нашите душици. Те са много по-черни, да кажем. Глупости. Твоите черни. Колко са бели душите ни е текст на Ивайло Вълчев, изпят от славите. Между другото, сетих се сега, като говореше за това, за съденето. Много бързо слагаме етикети. Много бързо решаваме, че това е точно така. То дори едно следствие за някой, примерно, престъпление,
се водят различни версии, нали, по тях се мисли. А ние много бързо казваме, това е такова. Един случай имам, който винаги е така, ще помня, когато майка ми почина, обажда ми сутринта сестра ми. И аз трябва да тръгна за Варна и минавам през почта да си взема един колет. Да. И купувам една бутилка ракия, това е рано сутринта в 7:30-8. За да я занеса на Тошко от почтата, който ще ми даде колета, за Бог да прости. Да. Нали? Това се прави, да. Да. Купуваме и вътре продавач и една жена, която кафенце си взимат, почват жестоко да хихикат. На мен Big Brother ми излезе име, че съм пияница. И беше близо до това. Да се хихикат и да подхвърлят. Някои почват от сутринта. И аз си замълчах, тръгнах си и до ден днешен съжалявам, че не казах на тази жена защо ми е тая ракия. Мисля, че тя щеше да го запомни и щеше да спре да съди след това. Така е, мнителни сме и позволи. Аз минах си мислих, защо купуваш ракията от сутринта? Да даваш на Тошко. Така ли ще се оправдава сега? Ясно е, че си къркаш от сутринта. Добре, хора, ние си допиеме без вас. Що? Не го изключвай. Ако ще имаш идея, какво мога да правим нататък? Аз ти правим допиеме да... Аз по принцип нямам идеи за това нещо се прави както дойде. Много добре си получи с мене. Да, харесва ми на мен. Иначе, колко пъти сме ходили на кръчма? Миналата седмица излязохме с теб. Да, аз 2-3 пъти в годината излизам някъде, да. Аз нямам капацитет да излизам. За пари ли говоря? Не. Какво значи капацитет? Физически. Ставам сутрин рано, отивам на тренировка, вечер стоя до късно. Нямаш ли дни, в които можеш да спиш до късно? Имам през ден. И спа до късно. Аз имах такива дни само в Гърция. Ти си идвала там и знаеш, че работихме и друга работа, но там имаше наистина дни, в които можеш да спиш до 12. Не съм казал никой, дори каква ми е била там работата, нали, че сме правили градина. Градинар. Да. Беше градинар, Мартин. Но ми като нямаш работа, какво правим? Освен това, градинар на високо ниво бях, нали, защото имах си бригада и хора и така. Ние не можехме повярваме изобщо как. Мислех, през цялото време го приемахме това за някаква шега. Когато ти ставаше сутрин и почваше да се грижиш за градината. Мислехме си, че нещо. А не само за една. Там няколко градини бяха. Да. И къщи. Да. Градинарио, благодаря ти, че беше... Градинарио мой. Така започва също порнофилмите. Идва човека градинар или чистача на басейна и тя му казва благодарите и го посреща по-на халатче. Да, градинарио. Ще спра камерата и след малко ще се поява с стихотворение, в което участваш и ти. Не спирай камерата. Трябва да си го науча. Не го знам наизуст. Айде, прочети го, сега ще чакам преди да го учиш. Прочети го. Добре, айде. Този път ще е така. Аз на Мартин не мога да му се противопоставям. Така съм си свикнала. Да, кое? Още във вторник се казва стихотворението от книгата ми. Още във вторник. Така ли, да? Да. Още във вторник ще метнеш някакви работи, които си искал да кажеш чак в събота. Когато завързани думите стягат ти, когато убиват ти острите ръбове, да креснеш във вторник направо е опция, която се дава не толкова често, на разни прищипани правилни хорица да глътнеш стотинката, тяхното ресто. Един ще изплиска гей съм бе, мамо, втори ще плюе на всяка лоялност, обичам те. Някой смел твърде рано, а друг ще докладва за своята невярност. Пък ние с Карбовски ще пием в хамбара, със своите скруполи аз ще се вайкам, как ме побърква на новия чарат, само дето съм колкото майка му. Той ще отпие и глупости. Я да излизаш от тая черупка. Жената артист няма възраст. Тя се ебе непрестанно. До дупка. Верно съм ти го казал това. Това е много важно. Много вярно и ще останем в историята. Това сигурно. Много е хубаво. Чакай. Ти знаеш, че аз не знам това стихотворение. Не го знаеш, не съм ти го казвал. Пък ние с Карабовски ще пием в бара. Тук пак... Хамбара. В хамбара. Да. Пак е ползата, че отиваме, все едно ние само това правим. Ние всеки ден това го правим. Майко, 3 пъти за 3 години има ли? Със своите скруполи аз ще се вайкам.
Тази жена е много влюбчива и много... Така изглежда блага. Сега не знам да живееш с нея какво е. Трябва много лесно се живее с мен. Айде да поканим да поживеем заедно, да ти кажа. Мила маняка. Как ме побърква на новия чарът. Новия е новото гадже. Новия тук е с голяма буква. Нейното ново момче. Увлечението й. Защото тя... явно си обича любовта. Секса ще да кажа. Само дето съм колкото майка му. Ето това е поезия, където трябва да си честен. Това е. Това е конфликт. Това е не политкоректно. Това не е християнско. Тук трябва да има конфликт. И така трябва да бъде. Кое не е християнско? Има ли конфликт? Колкото майка му ли съм? Има конфликт. И това е християнски конфликт. Не бива колкото майка му да не бива. Да. Но това няма никакво значение. Конфликтът ни изгражда в края на кращата. Колкото майка му. Това е Евалата тук за тази честност. Така трябва да се пише. Той ще отпие и глупости. Това аз го казвам, глупости. Я да извидаш от тази черупка. Жената артист няма възраст, тя се ебе непрестанно до дупка. Така. Аз те послушах тогава и много отвъртех. Много викам, Марти каза, айде дай. Жената, това е важно, да. Жената артист е супер възбуждаща. Тя е много важна за това да я... В твоята глава. Да, за моята глава. Иначе не. Иначе тя е тежка, представете трудна. Си, обичаш жена и тя свири на цигулка, а пердетите леко се поклащат. Това е жената артист. Разбираш, тя полугола и свири на цигулка. Обикновено минаваме без цигулката, което е доста сме занижили така неща. Това е твоите критерии, но хубавото е, че има и други, които така пишат съобщения, искат нещо. Не им се дава за сега. Това ще изпълни моята повеля. Усещам аз. Истината е, че през красотата и през любовта и през секса минават всеки творчества. Така е. Иначе внусите щяха да бъдат поети. Не става. Без топки и без яйченци не става. Убеден съм. Не става. Айде. Да живее поезията, да ти го на литературна, както казваше ти едно време. Да си хори са? Просто искам да спра това. Спри го, аз трябва да се обадя да видя дали са ми сложили пердета.